Какво става, хора? Днес ще играем FC Mobile. Тая игра ще кръстим. За втори път играем FC Mobile в моя канал. За втори път. Тоест играем FC Mobile част 2. Добре. Буквално 104 оврал съм. Искам да се разменя за Мачерано. Обаче не ми дава. 3 дена трябва. 3. Да не... Не знам точно, честно гледам, за какво го разменя. Добре, пишете ми в коментарите дали е по-добре за тези. Или е по-добре за... Че се ще покажа за нея. За... То тук път не става. Аз ще го разменя тук. Не знам. Ще разменя това. Това ли са? О! Не. Не държа. Вижте ли между другото вчера кой спечелих? Вчера спечелих и тоя. Виждате ли? То нали някакъв силен на 104. Не съм го дигнал, да си призная. Ама искам. Дай да поиграем на Буса Такс. Айде. Абонирайте за канала, гледайте колко се може, моля. И лайквайте колкото се може. Аз съм Карасерем от дясно. Някаква Джона от ляво на Манчестър Сити. Аз съм много сър. 96. Давайте да почваме. Това доколкото според мен беше чество на айде. Въй! Как изпусна? Не! Браво, това са моите футболисти. Не, майко. Аре, бе. Излин гол, не излин. Не! Хернандес кара. Сега Робърт Рашфорд много кара. Давай! Трябваше да я бия. Иска да демонстрирам, ама няма не става. Това е шноя. Аз направо ги случих. Пишете ми колко хора, които ме гледат играят, така че... Хората, които са абонирали, искам да пишат дали играят FC или не. Сега ще поиграем на... Ще видим на какво ще играем. Ще играем на Head to Head. Малко на един футболен матч, айде. Между другото, миналото видео за 2 дена е постигнало постижение. Искам да ви кажа 96 гледания и 3 лайка за 2 дена. Това е един мой приятел Георги, който с почти 3000 абоната и мога го направи. Така с мода.
които съм с 559. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كل مكان في هذه المباراة المثيرة. أجواء جميلة هنا И не само те видями от шортовете също. التعليق معكم فارس عوض. نتمنى بأن نشاهد مباراة في المستوى مثيرة بين الفريقين. فريق النصر Тук има проблем. Знам, че тия доста по-слабите, които са слабите отбори, ето, са силни. Е, така тичат силните. Трябва да внимаваме с тия. Вижте, гледайте. Да, човек, стига това е. Да ще помним да сте били по-внимателни, нещо как ще натъпам аз тук. Аз винаги си знам, че ако ми се паднат слаби, винаги са силни. Винаги знам. Това беше хубав гол на пропуск. Малко ми трябваше, човек. Ма безпълно щеш да има да бия над стена, обаче не го направи. Той се пробваме и не успя. Ще взима, че фал. Браво е Рашфорд. Не. Да, човек. Браде, това гървал ли е? Ако му бутате, сигурно не е той. Аре, бе, не! Смей да вкараш. Аре, бе, човек, аре, бе, не! Браво е! Дай. Гол! Опа! Айде, ти се били да играш някакъв слабък. Наистина. Това съм 12 пъти по-сълпил. Той дика имаше един не знае. Поне се пробва Александър Арнолд, като го дигнах на 104, тогава ме направи отбора на 104. При това нещо стана и пак бях на 103. Той пък уж много силен, но той е тук. Но той е на 104. Няма човек. Педри ми е на 105. Спечели го на 102. Ето го Александър Арнолд. Човек, то зад мене и тук ли просто да не се опита да тича? О, не, Мартинес. Той Беркам, какво се притеснявам? Той всички минутки. Да, за сега и аз. التركيز كان كفيل بكسر مصيدة التسلل. كان في تسرع في لعب التمريرة مما أوقعهم في هذه الحالة. Сигурно Порто по време се свържу. تدخل ممتاز يبعدها إلى رمية التماس. Зли съм много. الوقت البديل 5 دقائق إذا. Не, стъпи си, бе. Ой. На косъм, човек. Оставам точно 5 секунди. И ако беше вкарал той Беркам да не е Кристиано или Меси. Това от старичи футболисти. Некти. Като ме блъскаш. Гледал колко и просто от другия отбор. При Додоеса тичаха, пася, умряха ли, какво стана? Как може? Това е чист фаул! Не е честно. Събори го, бе, браво, бе! Дай. الكرة في التماس في هذه اللحظات. Сто го смени с друг на 105. المدرب بدأ يفكر في لاعب بديل. Сега да издържи успите и да видим. يا توريه. يا سلام على الدفاع. شوف كيف خلصها من امام المهاجم. Той директно се оправя 106. الكرة بحوزة النصر.
Не! Не! Излез! Чорт! Сега да направим трик, не ми дадоха коплетата. Бай! Спавай го, Какво чакаш, То вратаря ще как пази, че... المدرب سيدفع بلاعب بديل في الدقائق المقبلة. Тичай! Тото, нали? Да не мисля да го слагам. يسير بالكرة باتجاه المرمى. كرة للتسديد الآن. Четвърти без да ти дигаде. Изчелих. От коледата. От коледа го спечелих направо. Майко. Ония направо. Как ще ми влезе? То с 3 дигания ще го направя 107. С 3 дигания на 107. Дай с 4 мога, на 108 ще го направя. Ама да видим дали ще ми дигне овералта, защото... أداء استثنائي من الفريق، تحكم كامل في أرضية الملعب، استحقوا الفوز في هذه النتيجة. Искате ли пак да поиграем на нова Сатак? Пишете ми в коментарите. Айде започваме. Искам се абонират за канала, много гледания искам. И лайкове. Това ми помага. Ясно? Зацепва. Коста, що зацепва, Айде! Аре! Нещо стана. Това беше от мен, приятели. Абонирайте за канала, лайквайте колкото се може. И чао на всички!